Това дето е дебело е цервикса, назад е влагалище. Айде сега ще ми продължа. Пуснишка? Какво да? Обаче миналия път точно. Няма минал, остави миналия път. Сега... Миналия път нещо си, изобщо нищо не си намерил. След това дето ти го показах. Какво маха? Имаме предвид, че при различните животни е по-дебело, по-тънко, може да е съвсем близо в таза. Сега не можеш да я извадиш. Какво ще стане? Я да се дръпни назад и се близоти. Дърпай. Няма да излезе нищо там.